Здравейте, аз съм Александър Колт за оръжие.com. Днес искам да обърнем внимание на нещо много специално. GMP Magpul M4 CQB вариант. Както виждате, не е като повечето имитации, които виждате. Логото е сложено навсякъде, включително и на приклад. Оръжието не върви в комплект с батерията. Батерията се поръчва отделно. Това, което мога да ви кажа, това е моето оръжие. Удобството е невероятно. Приклада мек, гумиран, за по-добър захват. Другото, което мога да ви направя, селектора, както виждате, лесен за боравене, с опция за левичари. Пълнителят 120 заряден, не е както повечето да е хайкап, това е мидкап, изцяло от полимер. Оръжието ABS и метал. ABS е дръжката, част от приклада и попред лъжата. Всичко останало метал. Скоростта 117 метра в секунда, измерена. Точност страхотна. Мерника чрез едно натискане се отваря, може да го регулирате. Хопапа, както виждате, с едно докосване задържате, дърпате, регулирате. Пускате. Капакът не се прибира, така е направен. Всичко останало, предполагам, виждали сте други емки, предполагам и вие имате такива, но нито една не е като тази. Отличен опит го казвам, наистина е невероятно. Позволил съм си, съответно си сложа една дръжка, за по-голямо топче. Но, това вече вие решавате какво ще слагате на нея, как ще я апгрейдвате. Няма да сгреши. Както повечето от вас вече знаят, повечето емки, батериите са отпред в ложата. Да, но тук ви чаква изненада. Батерията не стои тук. Тя е отзад в самия приклад. В специално отделение, което е херметизирано. Вътре не влиза вода. Няма как да ви пречи и да ви притеснява. Нека демонстрираме малко стрелба, единичен и автоматичен режим. За това да започнем. Единичен. Дистанцията, както казах, разстоянието, скоростта 117 метра в секунда. Мисля, че е доста добро за начинаещи и за професионалите. Автоматично. Без никакъв проблем. Единственото, което мога да ви притеснява, колко топчета има. Оръжието не е задължително да използвате само единствено пълнители на Magpul. Оръжието е съвместимо с всякакви пълнители. Както в случая ще демонстрираме. Лоукап пълнител. Няма бягане, няма падане. А тези, които имат хайкап пълнител, да не се притесняват. Оръжието е съвместимо дори с това. Нека демонстрираме малко стрелба. Единично. И сега автоматично. Както виждате,
става с всички пълнители. Въпросът е на вас, кой ви е по-удобен. Лично аз нямам претенции.